Конференция за бъдещето на Европа. Европа има нужда от твоя глас. И затова Радио Стара Загора организира среща-дискусия на тема изменението на климата и човешката дейност от региона до Европа. Тя ще се проведе в арт-фоето на радиото на 15 март от 11 часа на живо във Facebook страницата ни. Ще излезем от дискусията с предложения, очаквания за дългосрочни решения като граждани на нашата Европа. Един проект на Българско национално радио, който се осъществява съвместно с Бюрото на Европейския парламент в България. Добър ден, дами и господа, зрители и слушатели. Добре дошли на срещата дискусия изменението на климата и човешката дейност от региона до Европа. Днешното събитие е част от проекта «Нашата Европа» на Българското национално радио. Форума се осъществява съвместно с Бюрото на Европейския парламент България, а домакин е радио Стара Загора. Модератори ще бъдем аз, Дарина Колева. И аз, Таня Балабанова. Таня, сигурно на хората, които са тук, ще им бъде интересно да разберат какво е проекта «Нашата Европа». Основната цел на проекта «Нашата Европа» е да популяризира една уникална инициатива на Европейския съюз. Тя е озаглавена Конференция за бъдещето на Европа и има за цел да насърчи европейските граждани да участват с идеи, препоръки, предложения за това как да изглежда Европа в следващите години. Дарина, каква е мисията на Радио Стара Загора и Българското национално радио в този проект? Като обществена медия, Българското национално радио достига до всички кътчета на страната. Радиото е след лидерите на обществено доверие. То влиза буквално във всеки дом, а пък това го превръща в изключително желан партньор за проекта Конференция за бъдещето на Европа, където всъщност целта е една – всеки, който иска да бъде чут. С днешната дискусия ще се опитаме да проследим каква е връзката между човешката дейност, естествените процеси в природата и изменението на климата и околната среда. Целта е различни мнения, възгледи и идеи, които бъдат споделени да намерят място на многоезичната цифрова платформа на конференцията. Събитието се провежда в арт-фоайето на Радио Стара Загора. Можете да го проследите наживо във Facebook страниците на Българското национално радио и Радио Стара Загора, както и на платформата Zoom. А сега е време да ви представим и нашите гости и участници. Андрей Новаков, евродепутат от ГЕРБ ПНП, ще го чуваме и виждаме чрез платформата Zoom. Също чрез платформата Zoom ще имаме връзка с климатолога професор Георги Рачев. В дискусията ще се включи и златния физик Теодоси Теодосиев. Наши гости са доцент Добри Ярков, който очакваме да пристигне. Той е ректор на Тракийския университет в Стара Загора, доктор Румяна Грозева от Агенцията за регионално икономическо развитие и Европа директно, Лилия Цонкова, заместник кмет на община Казанлък, Георги Симеонов, директор на дирекция инвестиции и европейски програми в община Стара Загора, Русица Копривчина, директор дирекция транспорт, чистота и екология в община Стара Загора, инженер Иван Михайлов, председател на борда на Automotive Cluster България, инженер Димитър Чурбаджиев, менеджер продажби в автомобилна компания, студенти от Тракийския университет в Стара Загора, докторанти на Българската академия на науките и ученици от гимназията с преподаване на чужди езици в Стара Загора, Румен Ролан. Добре дошли! Първият ни гост, както вече анонсирахме, е евродепутатът от ГЕРБ ПНП, господин Андрей Новаков. Виждаме се, предполагам се и чуваме с вас, господин Новаков. Здравейте! Здравейте! Чувам ви високо и ясно. Чудесно! Ще говорим с вас за действията на Европейския съюз в борбата с изменението на климата, но сложната геополитическа ситуация в Украина обърка хода на събитията и коренно промени дневния ред. Затова започваме с въпрос към вас, господин Новаков. Налага ли тази нова променена реалност още по-решителни действия от страна на Съюза за постигане на енергийна независимост и преосмисляне на досегашните политики в енергетиката и околната среда? Добре, нека започнем с това, че струва ми се за последните десетина години Европа беше обект на няколко различни кризи. Като се започне с финансово-икономическата през 2008, анексирането на Крим, терористичните атентати, беженската криза, дълговата криза в Гърция, не можахме да предвидим и глобалната пандемия, нападението на Русия над Украина. Не можахме да предвидим поскъпването на суровините, на горивата, липсата на чипове,
високата цена на електроенергията, нарушените доставки от страна на Китай. А струва ми се, всичко това до известна степен е било предвидимо или по-скоро е било удобно да вярваме, че всичко това е невъзможно. Но в момента, в който дойдат кризите и се окажем без решения, тогава страдат всички. Затова ми се струва, че Европа трябва да бъде готова от тук насетне дори за неочакваното. Да има специализирано звено, което е готово да реагира мигновено на кризи, без значение от какво естество са те. Да има заделен ресурс, който да се грижи за последствията точно в такива моменти. Според мен, почти всичко горе е изброено, е предвидимо до известна степен. Например, свръхконцентрацията на произвеждани в стоки в Китай е очевиден риск веригата за доставки за Европа да бъде нарушена, след като източника е само един. По същата логика в момента не предвиждаме и сериозно промените в климата, засушаването, продоволствения недостиг, водната криза, климатичните бежанци включително. Аз мисля, че в случая агресивното въвеждане на зелената сделка и пакета, подготвени за цел 55, е малко прибързано и ще бъде на огромна цена. Да, по отношение на кризата в Украина, на войната в Украина, осигуряване на по-бързо енергийна независимост от страна на една или друга държава е приоритет. Но оказва се, че в такъв случай първото, към което се обръщаме, е добре познатото старо, което си е наше и ни помага, а именно Маришкия басейн и въглища там. Аз считам, че правилното решение е комбинация между двете. Да, да се готвим за тази крачка, която в дългосрочен план е неизбежна. Трудно постижима, вероятно, до 2050 година, но неизбежна така или иначе. Но в краткосрочен план България не може да си позволи да рискува да остави на студено и на тъмно свое население, без едновременно да се откаже от всички източници на енергия. И тук забележете нещо, с което ще завърша. Процеса, при който Европейската комисия променя своята позиция през последните месеци. Първо беше за ядрената енергия, която се оказа зелена, после и газта се оказа зелена, а сега по време на тази криза няма да бъде проблем и добива на електроенергия от въглища, въгледобив и техната преработка. Оказва се, че в такива кризисни моменти трябва да сме гъвкави и да се възползваме от всичко, което разполагаме, и може би малко да забавим агресивното налагане на зелената сделка. Благодаря ви. И аз ви благодаря за това представене. Нека включим в разговора и ученици от гимназията с преподаване на чужди езици Румен Руан в Стара Загора. Те са членове на Екоклуб Приятели на водата. Имат няколко въпроса към вас. Сега аз съвсем накратко ще ви помоля да се представите и да задавате вашите въпроси. Заповядайте, кой ще започне с въпросите. Благодаря. Казвам се Мария Димова и съм ученичка от гимназията за преподаване на чужди езици Румен Руан. И съм в 11-ти клас, част от Екоклуб Приятели на водата. Господин Новаков, моят въпрос е, имайки предвид, че проблемите с климата са основно предизвикателство за Европейския съюз и като цяло за света, постижим ли е стремежът на Европейския съюз за постигане на въглеродна неутралност по отношение на климата до 2050 година? Добре, благодаря ви. Господин Новаков, ако сте чули въпроса, мисля, че ще е по-добре да отговорите. Ако има още въпроси, ще ви ги зададат учениците. Благодаря. Много ти благодаря. Отговор на този въпрос е, може би, сложен, но аз вярвам, че една от основните задачи пред политиците да обясняват сложни процеси и проблеми по по-разбираем начин, и то с разбираеми решения, а за да не се криеш зад сложни фрази. Дали е възможно? Да. Въпросът е обаче кога и на каква цена. Защото всички ние сме отговорни за това каква планета, каква държава ще ви предадем на вас. Както по отношение на околната среда, така обаче и по всяко друго отношение. Бедност, икономическо, социално, културно развитие и всичко останало. Това, което липсва на Европейската комисия, е така наречената оценка на въздействието, цялостно обаче. Защото зелената сделка представлява няколко различни законопроекта. 14, ако не се лъжа. И
всяка от тях по-отделно има оценка за въздействието. Какво би оказало влияние това на икономиката, на заетостта, на заплатите, на социалното развитие, на социалното подпомагане. Обаче като цяло, общо погледнато, целият пакет няма такова. И аз мисля, че ако прибързаме с насилствено налагане, без технологията да е готова, това би повишило изкуствено цените и на технологията, и на електроенергията, а и би създало други проблеми, както с електроавтомобилите, например, без да имаме ясни гаранции какво ще се случи с батериите след 10 години и как ще добиваме суровините за тях. Ето защо аз вярвам, че е постижимо, но не трябва да го правим на всяка цена. Дори на момент да се наложи да забавим темповете, то да бъде в името на едно нещо. Не да позелене нашата икономика и да обеднее нашето население. Да направим така, че да се лишим от зависимостта си към чужди енергийни източници, да добиваме свои, но да не обръщаме гръб на хората. Да опазим околната среда, смисъл за хората. Това е което бих могъл да ти отговоря, Мария, и ти благодаря за въпроса. Продължаваме сега с въпросите от учениците. Заповядайте. Здравейте, аз съм Ния Добрева, също от гимназия с преподаване на чужди езици Румен Руан и също част от Екоко приятели на водата. Моят въпрос към вас е: как смятате, че ще се променят държавите и техните икономики в следващи няколко години на базата на цялостната екологична обстановка в момента? Благодарим за въпроса. Ния, благодаря ти за въпроса. Това е нещо, върху което съм размишлявал доста, а и доста е изписано, трябва да кажа. Икономиките ще се променят и то кардинално. Ако сега са били базирани на задвижване от фосилни горива, малко по малко това започва да се променя. Нека ти дам един пример. Преди две седмици бях в една от фабриките за производство на камиони. Да го кажем директно, бях в фабриката на Volvo тук в Белгия. 97% от всички камиони, които се движат, са на дизел. В същото време, това не успокоява този производител и започва да произвеждат електрически камиони. Оказва се, че технологията е доста напреднала и те очакват да се развие инфраструктурата за зареждане на такива камиони. Развива се инфраструктурата за зареждане на автомобили. И виждаш как, ако до сега икономиката е била движена от производството на такива превозни средства с едни суровини, то сега този път се променя. Виждаме, че Европа, слава Богу, залага на все повече икономика на добавената стойност. С други думи, не толкова на преработка на суровини, колкото на създаване на софтуер, на създаване на технологии, които да се продават в цял свят. И аз мисля, че България тук има шанс да не пропусне този индустриален скок. Вижда се, че дори в Стара Загора бях на посещение в града преди около седмица. Видях се с компании от IT сектора, които ми казаха, че не смогват да наемат хора и да обработват всички поръчки. Много правилно се ориентирала и след като говорих с IT сектора, видях, че в индустриалната зона в града, благодарение на общината, са инвестиции в рамките на няколко милиона пак в сферата на услугите, логистика или производство на високотехнологични изделия. Тогава икономиките ще се трансформират, но аз мисля, че е за добро. И България тук има шанс да не пропуска този индустриален скок и да наваксаме това, което сме загубили през времето, защото времето на тежката индустрия, която цапа околната среда, остава в миналото със сигурност. Благодаря. Господин Новаков, темата за електромобилите ще засегне малко по-късно в днешната дискусия. Нещо бих искала да попитам момичетата сега върху какви актуални проекти екологични работите в клуба. Кой ще ми отговори? Добре, съвсем набързо, извинявайте. Аз съм Гергана Гюзлева от гимназия преподаване на чужди езици Румен Руан. И искам да кажа, че в Екокуба ние работим с единствения воден обект, който преминава през града, река Бедечка. Ние се грижим за района около реката. Също така замерваме нитраци, нитрити и кислород в съдържанието на водата.
И също така измерваме и съдържанието на мътността на водата. И се грижим за това да поддържаме чистотата на района на река Бедечка и в самата река. Как изглежда за вас един по-зелен, по-чист свят? Самите вие как опазвате природата? Ще ни отговори. Вие сте? Аз съм Сияна Райкова от ГПЧ Румен Ролан. Ами, ние организираме също така в училище акции за събиране на пластмаса, с която ще, от която ще залесим двора на училището. Също така аз лично събирам пластмаса и капачки в нас, които предаваме за рециклация. И събираме кенчета от безалкохолни напитки, също които предаваме. Това предполагаме част от представата за един по-зелен свят с грижа. Хубаво е, че има млади хора с такава ангажираност, подкрепа на опазването на околната среда и климата. Господин Новаков, отново към вас. Буквално след часове се очаква оценката на Брюксел по плана за възстановяване на България. Какви новини да очакваме? Какви са настроенията? Като българин на първо място и то като българин, който участва в писането на правилата за използването на европейските средства, искрено се надявам, че този път България ще се справи и ще получи одобрение, защото това са средства за Стара Загора, за Видин, Бургас, за всеки един град, област и община в нашата страна. На тези млади хора искам да кажа, че този шанс се пада веднъж в поколение да използваме едновременно два източника на финансиране от Европа. Нашите обикновени оперативни програми, които добре познаваме и за съжаление в момента не работещи, и плана за възстановяване устойчивост на стойност 13 милиарда лева. Ако калкулираме всичко, което България може да разполага, то заедно с парите за земеделие, с тези за оперативни програми, за плана за възстановяване устойчивост, както и финансовите инструменти на Европейската инвестиционна банка, могат да влизат почти по 8-9 милиарда лева на година през следващите 7 години в страната. Това са средства, които биха променили нашата държава коренно във всяко едно отношение. И забавянето на плана за възстановяване на устойчивост е най-вече, като юрист се опитвам да избегна някаква тежка квалификация на това действие, но е пренебрегване на огромна отговорност към тези млади хора, които след време, и то не са толкова дълго време, защото това са в 11-ти клас, но след 2 години или след 3 години ще питат вие защо не се възползвахте от тези средства, които са ограничени по време. Те могат да се използват до 26-та година. Ако не ги използваш до 26-та година, ще ги върнеш обратно. Искам да ги питам дали какво мислят те за проекта за батерии, който би трябвало за завод за батерии в Стара Загора, дали е консултиран с хората, какво мислят те, особено тези младежи, които са част от екологичния клуб, какво мислят те по този въпрос. Но аз се надявам плана да бъде одобрен, защото това се среща за цялата страна. За съжаление, загубихме една година, в която готов план не беше подаден, за да се подаде друг, който се върна с доста грешки. Но надявам се уроците да са научени и много скоро тези средства са на разположение на българските общини, включително на Стара Загора. Последно да ви питам, ангажиран сте с Старозагорския регион и комплекса Марица Исток. Какви са перспективите пред минно-енергийното сърце на България? Във времена на криза ми се струва възможност, както историята добре ни учи, да покажем, че Маришкия басейн е жизненно важна част от енергийната независимост на нашата държава. И че каквото и каквито и трансформации да претърпява европейската икономика, климата, това е възможност, от която не бива да горим мостовете. Трябва да се мисли и за онези 7400 души, които работят в мините, и за всичките останали няколко хиляди, които работят в ТЕЦ. Аз си мисля, че това е мощност, която не може да бъде заменена с лека ръка, и че не са проучени до край всички технологични възможности, в които Маришкия басейн и поместените в него централи могат да работят. Една конкретна такава технология е улавянето на въглероден диоксид още в комините на ТЕЦа, преди да се е отделил,
и неговото складиране под земята. Оказва се, че това е възможно и аз имам въпрос към, например, енергийния министър. Ако съществува възможност да продължим да използваме евтина електроенергия и да не уволняваме хиляди миньори в Стара Загора, защо не се обмисля въвеждането и на тази технология в Маришкия басейн? Още повече, че финансиране за нея би могло да се намери и от гледна точка на Европейския съюз. Та за мен бъдещето все още има бъдеще на комплекса и е рано да се отричаме от него, особено в тези несигурни времена, в които всеки момент веригите на доставки, включително на горива и на газ, биха могли да бъдат нарушени заради войната в Украйна, заради непосилните цени, с които цяла Европа се бори на горивата. Благодаря ви. И аз ви благодаря за участието, господин Новаков. Наш гост беше депутатът от ЕНП ГЕРБ в Европейския парламент, господин Андрей Новаков. Науката и климата. Панел 1. Вземам мястото на Таня Балабанова, защото е време за първия панел от нашата дискусия. Дали и как човешката дейност влияе върху климата? Думата има науката и е време да чуем златния физик на България, Теодоси Теодосиев. Сега ще изгледаме видеото, което сме подготвили. Господин Теодосиев, климатът на Земята е един от многото примери за сложни системи. Какво казва науката за взаимодействието на тези системи и за промяната на климата? Нещо повече. Те са толкова сложни, че преди години знам, че най-мощните компютри в света се използват точно за предсказване на времето. И ако искаме да предскажеме за няколко месеца напред, за няколко седмици, за няколко дни, все по-трудно става. Много хора не си дават сметка за мащабите на енергиите. Аз съм физик, нали? Това тук се задача по физика. Та, какви енергии има природата и с каква енергия разполага човекът? Климатичните промени са нещо циклично, което по на милиарди години се е минало по някакъв цикъл, някаква синусоида такава. Не, захлаждане, нагряване, пак захлаждане, пак загряване. Имало е периоди, в които по цяла Земя не е имало нито едно къще ледник. Вярно, че въглеродният диоксид в атмосферата на Земята в момента е 0,3%. Значи една трета от процент от земната атмосфера. И това как повлиява? Така. Сега, човекът внася още нещо допълнително към тези проценти, но от горски пожари, вулканични изригвания, има такова влияние, трябва човек да бъде добър стопанин. Да господаруваш не означава само да консумираш, това означава да се погрижиш за това нещо, да не го съсипеш. И все пак, кои са човешките дейности, които можете да посочите като най-разрушителни за природата? Много са разрушителни дейности. Първо това да горим нефт. Нещо, което са му трябвали стотици милиони години да се получи, за няколко стотици години да го изгорим, за една милиона от времето, което се е получило, и с това да го няма. Това е крадене от бъдещето. Човечето твърде много краде от бъдещето си. Консумативизма. Е, това е, което най-много унищожава планетата, увеличава въглеродните емисии, защото ние не умеем да постим. Не умеем да пестим. По-рано по тази дъска се пише тибешир. Тибешира, това е калциев карбонат. Има го сред природата, колкото си искаме. Да? Този тибешир. Да. Човекът милиони години е живял с този калциев карбонат. Нищо вредно няма в него за него. Той се е приспособил към него. Това не замърсява природата. Вода и тибешир. Нали? Вода и калциев карбонат. Е, сега имаме маркери. Ами, един маркер струва колкото една кутия тибешир. След кутия тибешир се пише един месец, може и два месеца да се пише, зависи от чира колко пише. Така. Но, за да се произведе този маркер, е изразходван нефт, който не се възстановява. Така, химикали, цяла химическа индустрия, цели химически институти, заводи работят за това нещо. Да не говорим те колко замърсяват природата. Нали? И в крайна сметка, самия маркер става нещо, което му трябва стотици години да се разгради. Ами това е много по-замърсяващо и много по-страшно. Какво трябва да направим, какво можем да направим, за да повлияем с положителен знак тези тенденции? Така, значи първото е да се научим да постим. Силен човек е онзи, който може да плати цената, да се подложи на лишение, да постигне нещо по-голямо. Което говорим големите цели, значи нашето собствено тяло, което е най-съвършеното в природата, която познаваме поне. И една земя, която има крайни ресурси, не са безкрайно големи. Трябва да се научим да се отказваме от някакво удоволствие. Да се научим да спираме, когато ни е най-приятно.
И успяващото човечество ще бъде това, което успее да се откаже от удоволствията, да умее да отложи. Другите решения на задачата? Формулата на Тео? Да. Второто решение е много жестоко. Това е драстично съкръщане на човечеството. Третото решение, това е интелектуализация на света. Да кажем, какъв потенциал са интелектуалните хора? Какво интелектуалният човек, той поне, значи той най-малкото, има визия какво от последиците от собствените си действия. Знае какво ще се случи. Колкото по-интелигентен, толкова по-голяма отговорност трябва да носи. Значи интелигентни хора и... Но само интелигентност без морал няма да свърши работа. Какво искате да кажете? Дайте ни есенцията от всичко това, което... Ами аз работя по въпроса, тук подготвя ни високо интелигентни деца. И в същото време на нашите занятия, на нашите школи, ние имаме тема за ентропията и 7-те смъртни грях. Търсен нравствения абсолют. От древния Египет до днешен, И ефектът от това нещо. Радвам се за това, че... Много повече радвам това, че моите ученици са плакали пред картини на Сезан, отколкото това, че сме спечели златни медали на международни олимпиади. И още нещо. България, най-големите постижения на национални международни олимпиади има Катерина Найденова, която беше като машина за учене. Това момиче отиде в Кембридж, завърши първо бакалавърска степен физика, после прехвърли биофизика или биология, или беше ли биофизика. В момента тя занимава с разработване на нови лекарства и иска да спасява човешки живот, съзнанието, което има по физика. Значи тя е усвоила по-важният урок. Не само тия формули, а по-важното. Та това е, което може да спаси света и ще реши всички проблеми, климатични и всякакви други. Златният физик на България е сред нас. Господин Теодосиев, добър ден. Ще си позволя да се хвана, образно казано, от върху вашите думи. Казвате, че една трета от процента в момента е въглероден диоксид. Много или малко е това? Ще помоля за микрофон, за да може да се чуваме с господин Теодосиев. Има природни явления, за които ние просто нямаме идея за мащабът на тия явления и за нашите възможности да влияем. При изригването на Кракатау, нали, преди повече от 100 години, се получава ударна вълна, която обикаля цялото земно кълбо няколко пъти. На хиляди километри се чува звукът от изригването. Газовете, които се отделят, димът, прахът се разпространява на цялото земно кълбо и река Потомак, която никой не е замръзвала, замръзва и по време на войната, нали, в Америка успяват да прекарат оръдията по замръзнали лед. Толкова дебел лед си е получил. Та, това е природен катаклизъм. При няколко години имаше честване годишна на Дубна. Яден институт в Дубна. И аз бях канен там от руските академици. И хората се споделиха, че когато са правили цар бомба, най-голямата ядрена бомба, която би трябвало да бъде 100 мегатона. За сравнение, 100 мегатона тротилов еквивалент. За сравнение, тая в Хирошима е от порядъка на 10 до 20 мегатона. А тая е 100 мегатона, 10 до 20 килотона. Един мегатон са 1000 килотона. Така. Има ли опасения, че може да запалят кислорода в земната атмосфера, да изгори кислорода на цялата земя? Значи, академици се притеснявали да не би да изгорим на цяла земя кислорода. Значи, хората... Ще дойде момент, все още не е дошъл този момент, обаче ще дойде момент, когато хората стават по-опасни от природните катаклизми. Да помоля сега да чуем и залата. Имате ли въпроси към господин Теодосиев и кой иска да зададе такъв въпрос? Има ли желаещи? Очевидно няма, но това, което казахте, аз само мога нещо, аз като лично впечатление да кажа, мисля, че хората много сериозно вървят в тази посока, за което говорите и в момента сме свидетели на това, точно така. Последните събития го показват, но кое е лечението на тази болест? Явно човечето има тумор, душевен тумор. Това е душевен тумор. Това, че в нашите школи по физика учим за ентропията, 7-те смъртни гряха, най-тежкият грях е гордостта. И най-великият добродетел е търпението. Значи светът трябва да се научи на търпение. Това, което преди споменах, че хората трябва да се научат да постят, да се научат да пестят
да се научат да живеят скромно, да се научат на аскетичен начин на живот. Точно. Това е точно обратното на сегашната вълна, хедонистична вълна, гей паради и така нататък, значи свръхконсумация. Трябва да бъдем умни, да пестим и уважаваме природата и ресурсите. Е началото на края на човечеството. Започна преди години, когато имаше един държавен секретар, най-могъща държава в света, който каза, че ние пропагандираме на целия свят идеалите на свободата, демокрацията и консумативизма. Да не сме консуматорско общество. Това последното е смъртно опасно за бъдещето на света като цяло. Това е моето. Много ви благодаря, господин Теодосиев. И е време сега да чуем и още един събеседник по темата. Включваме го през Zoom. Това е професор Георги Рачев. Той е климатолог. Здравейте, чуваме ли се добре? Да, чуваме се много добре. Как всъщност... Отлично. Благодаря ви. А как всъщност човешката дейност влияе върху климата? В много отношения човешката дейност влияе положително или благоприятно за развитието на климата, но има и доста дейности, които се отразяват зле на климата. Стига да знаеме кое е добре и кое е зле. Защото преди малко господин Теодосиев каза, че трябва да сме малко по-големи аскети и да се поограничиме в природоползването. Тук съм съгласен с него. Но една част от мене иска да каже, че човек е стигнал това ниво, човечеството, благодарение на факта, че е вървяло напред и е консумирал. Иначе щяхме да останем като древните спартанци, които са останали в историята като едни прекрасни мъже и май нищо повече не се знае за тях. Тоест, съвременното общество се дължи на непрекъснатия възход напред и нагоре. Идеята е не да се ограничаваме. Идеята и главната идея, за която загадна и господин Новаков, е да вървим напред и нагоре с по-малко природоползване. Тоест да имаме утре повече от днес, но да ползваме по-малко природата. Това е напълно достижимо и е възможно и това се видя през последните 20 години. Защото и преди малко говорихме за негативи и позитиви. Искам много ясно някой да обясни кое е доброто и кое е лошото. Защото ще ви дам един пример, много пресен от съвсем скоро, когато всички обвиниха бразилските земеделци, които горят части от... То не горят амазонските гори, защото те не могат да бъдат изгорени. Там дъждовете са постоянни, почти през цялата година. Горят онази част, която е като савана, като пампанси, около гората. За да могат да отглеждат добитък. За да могат да отглеждат говеда, които да изпращат на капризна или презадоволена Европа, за да може Европа да яде телешко месо. Само че всички тези говеда са преживни животни и когато разлагат биомасата, листната маса, се отделят колосални количества метан. Какво да кажем на тези селени бразилски? Спрете сега, защото отделяме метан в атмосферата. Живейте си така бедничко, както сте живели до този момент. Ами не искат да живеят бедно. Те искат европейския стандарт, а пък заедно с Югоизточна Азия се гласят да стигнат американския стандарт. Тоест да консумират повече. И в това няма нищо лошо. Въпросът е, че почти 40% от произведената храна в световен мащаб по една или друга причина се унищожава или се изхвърля. Това е недопустимо при положение, че има около 800 милиона души, които според ФАО, Световната организация по прехраната, гладуват. Ето тези диспропорции трябва да бъдат преодолявани много внимателно и умно. И моите адмирации към господин Новаков, който просто бих искал, ако може, всички тези мисли, които той сподели и към които аз изцяло се придържам, да ги казва на младите хора, за да не изпадат те в редица смешни положения, когато искат нещо, което не става. Европа се провали с зелената сделка. И това много мои колеги го казваха предварително, преди години. Защото аз не познавам човек,
който не иска да се храни с чиста храна, да пие чиста вода и да диша чист въздух. Това е факт, но когато опре до неговия бюджет, когато опре наистина до хляба, трябва да ви кажа, че 95% от хората са склонни да склонят глава. Колосален проблем беше в зелената сделка ядрената енергия, природния газ, да станат зелени. Не са зелени, няма как да са зелени по никакъв начин. Но има други интелигентни решения, за които може би ще кажем няколко думи след малко. Така е, ние сме застъпили и предвидили да поговорим малко и за интелигентните решения в областта на енергетиката, и не само на енергетиката, във всички части на живота. Но така или иначе, тук са учениците от гимназията с преподаване на чужди езици в Стара Загора Ромен Ролан, които са и част от екоклуб «Приятели на водата». Имате ли въпроси всъщност към професор Рачев? Искате ли да го питате нещо? Заповядайте. Здравейте, аз съм Гергана Гюзлева от гимназия Ромен Ролан и членувам в ЕКОКУ «Приятели на водата». И всъщност моят въпрос е, как според вас влияе замърсяването на световния океан? Гергана, благодаря за въпроса. И това не е стандартната благодарност, която обикновено винаги се казва. Много ви благодаря за въпрос. Въпросът е чудесен, защото ние не обръщаме внимание на световния океан. И може би малко от вас знаят, че белите дробове на Земята не са влажните екваториални гори, тропичните гори. А напротив, това е океана, където едни зелени, синьо-зелени малки водорасли папкат въглероден диоксид и отделят кислород. Т.е. на фитопланктона се падат около 60-65%, в зависимост от изчислението, което правят учените, на отделеният кислород в атмосферата. Към това прибавяме вече и самите гори. А ние тотално замърсяваме световния океан. Бедна ви е фантазията какво е в океана. Има цели острови, те не може да са острови, защото те са плуващи. Острова трябва да бъде закрепен за дъното. Цели огромни острови, които са от пластмаса. Аз съм виждал покъртителни неща, примерно в Индия, в Шри-Ланка, в тези страни, които граничат с Индийския океан. И където, как да ви кажа, където екологията е на последно място, защото тези хора се интересуват днеска да се нахранят. Не три пъти. Днеска да се нахранят. Поне един път. Така че на тях за екология много трудно може да им говориш, но цели плажове, цели крайбрежия тотално замърсени с пластмаса. Затова и няма нищо чудно, че пластмаса се открива в хилета на всички риби, открива се дори на Антарктида, микропластмаса. Това, което не може да бъде разградено. И преди малко една от твоите съученички каза, всеки един може нещо дребно да направи. Може да събира хартията, която е в къщи, аз я събирам в едни пликове и я оставам, ако кофата за рециклиране е пълна, то минават едни еколози, това са клошарите, те са по-големи еколози от нас. Събирате тая хартия и я предават в пунктовете и тя влиза отново в употреба. Което означава, че ние спасяваме дървета, спасяваме живата природа, което е изключително ценно. Защо да не събирате кенчетата? Защо в училище да не събирате пластмасата? Вие, учениците, по цял ден нещо папкате и нещо пивате, особено в междучасията. Защо това да не отива по предназначение? И да сте сигурни, че тази пластмаса няма да отиде на буклука, няма да отиде в реката, а ще отиде да бъде преработена и от нея се направят съкси, ще бъдат направени разни всевъзможните, дори високата пластмаса. Капачките, които ние събираме, може да стане бронята на един Мерцедес. Пластмасовата броня. Ето ви как няма да консумираме огромни количества вече фусилни горива. Тоест, ние ще вървим напред и нагоре, но с по-малко природоползване. Ето този пример
ми даде възможност, вашия въпрос ми даде възможност да разработим и тази логическа схема. Ето го умния, интелигентния начин. Трябва да не изхвърляме. Трябва да рециклираме. Това може да го направи всеки един от нас. И помислете колко дъвка има по пода на училището и по чиновете. Това, ето, не трябва да се допуска. Дребно е, но оттам се почва, от дребните неща. Благодаря. Други въпроси? Разбира се. Здравейте, аз съм Сияна Райкова, също от гимназия Румен Ролан и съм член на Екоклуб Приятели на водата. Според вас, залесяването може ли да повлияе на промяната на климата? Въпросите са ви страшно умни и имат много дълбок смисъл. Ще си позволя лукса да кажа това, което казвам на еколозите във втори курс на биологическия факултет на Софийския университет. Безусловно, залесяването е един от начините да се справим с замърсяването, защото листата рязко увеличават повърхността, върху която полепва прах, полепват всички онези аерозоли, които са вредни или са наднормени в въздуха. Дъжда ги отмива и всичко това отива в тази листна покривка, която е долу под дървото. Една гора винаги е по-добре, отколкото един пущинак. Една гола земя или по-скоро една гола скала. Тук обаче искам много внимателно и интелигентно да помислите. Ако ние не сечем гората интелигентно с лесовът, то тази гора не се обновява. Докато тя е млада, консумира повече въглероден диоксид и отделя кислород. Когато обаче тя застарее, клоните, листата, падналите дървета падат долу на земята. И при тях се развива една обикновена и най-голямата химична реакция по света, това е процеса на гниенето. Тоест, абсорбирания и вече превърнат на целулоза въглероден диоксид, отново се отделя в атмосферата. Ако ние не изнесем тази дърва, ако не оставиме гората отново да се възобновява, то когато тя остарее след 50-100, при някои дървесни видове дори след 500 години, то те ще бъдат вече неутрални или дори обратното, ще излъчват повече въглероден диоксид, отколкото консумират, за да могат да направят кислород. Така че тази дървесина трябва по някакъв начин да я оползотворяваме, защото тя е натрупала вече излишният въглерод. Между другото, в Африка, южната част на Сахара, това се нарича Сахел, една голяма територия от Атлантическия океан до Индийския океан, са се хвали всичките тези 14 държави да засадят около 11 милиарда дървета само за период от няколко години. Това при всички положения може да смекчи до известна степен климатичните промени, но не може да обърне знак. За съжаление, аз съм много скептично настроен, защото след малко, ако следват въпроси за фосилните горива, ще ви кажа откъде идва най-голямото замърсяване на приземния слой на въздуха. Благодаря. Благодаря ви, професор Рачев. А искам да кажа, че сред нас са и студенти от Тракийския университет в Стара Загора. Също имаме и докторант от Българска академия на науките с специалност астрофизика. И предполагам, вие също имате въпроси. Люба Райкова, докторант към Българска академия на науките. Сега аз ще дойда с микрофона. С молбата, разбира се, да бъдем по-изчерпателни, защото цялата дискусия преминава в формат, който е ограничен във времето и с който ние трябва да се съобразяваме. Благодаря, заповядайте. Здравейте, професор Рачев. Казвам се Любомира Райкова и съм докторант към БАН, както каза Дари. Искам да попитам според вас какво значение има слънчевата активност в момента, освен човешкото въздействие, разбира се, върху климата, понеже знаем, че слънчевата активност минава през различни цикли. Има 7-годишен, 11-годишен. Според вас, възможно ли е някой от тези слънчеви цикли в момента да е причината за повишаване на температурата?
просто като наблюдение, какви са вашите, вашето мнение? Въпросът е изстрел в десетката. Всички ние, всичко това, което виждате около вас, дори ние с вас, сме продукт на Слънцето. Това е материя, енергия и импулс. Няма нищо друго. Физика до вас, великият физик, ще ви го каже. Така че Слънчо беше буквално заспал до преди една година. Той наруши така наречения Цюрихски цикъл, поредния 11-годишен цикъл. Сега Слънцето в момента е в подем, мощно избухва, пълно е с слънчеви петна и няма как слънчевата активност да не влияе върху климата на Земята. Ако не дай си Боже Слънцето кихне, ние сме загубени. То е слава на Всевишния, се намира в средата на своя живот и е изключително така предсказуемо. Това нещо си слънчевите петна и слънчевата активност е обект на страшно много неща, естествено на най-голямата наука, защото тя науката се дели на физика и на метафизика, т.е. на физика и философия. Не случайно най-големите физици са и много големи философи. Всичко зависи от Слънцето. Абсолютно всичко зависи от Слънцето и неговия характер. И ние се мъчиме. Ама се мъчиме, знаете ли, продължение вече на няколко века се мъчиме да разбереме какви са слънчево-земните връзки. И почти до никъде не сме я докарали. Много неща стават ясни. И когато открием нещо, изведнъж незнанието става още по-голямо. Иначе отдавна и с времето, и с климата всичко щеше да бъде абсолютно ясно. За съжаление, не е така. Човешката дейност препокрива и смачква природните процеси. Защото, отговарям буквално за една минута, ние всяка година черпиме около 15-16 милиарда тона фосилни горива. Това са въглеводороди. Някога е било въглероден диоксид. Нефт, природен газ, въглища. И продължаваме да ги черпиме. Знаете ли какво се е случило? А това води до 35-36 милиарда тона въглероден диоксид, отделено годишно. Ние променяме химизма на приземния слой на въздуха, който препокрива и смачква, модифицира пък слънчево-земните връзки. И няма спиране. Ние вече консумираме повече, отколкото преди пандемията. 6 години минаха почти от Парижкото споразумение. Знаете ли какъв е ефект? Ето, показвам го. Нулев. Нищо не е постигнато, за съжаление, от тогава. Защото основата е, че всички сме в една кошница. Ако прекрасните наши млади приятели събират хартия, а други разпилеят, ефектът практически е нулев. Цялото общество, цялото земно кълбо е в една кошница, когато се отнася до климатични промени и до чистотата на въздуха. Затова всички трябва, абсолютно всички. А Китай трябва да ви кажа, че въобще не го интересува това. Въпреки големите прокламации, които са през следващите години. И последна дума, за да забудеме окончателно пирончето. От октомври месец Китай добива по 1 милион тона въглища дневно. Дневно повече от нормалното. Тоест за един месец само Китай произвежда допълнително количество въглища, такова, което ние копаме за една година. Допълнително. Така че спиране аз не виждам в близките 10 години. Съжалявам за разочарованието, но трябва да се види и другата страна на медал. Явно всички трябва да сме отговорни, за да има ефект от мерките, които вземаме. Благодаря на всички участници в първия панел на дискусията. Време е да преминем към втория. Икономиката и климата. Панел 2. Навлизаме вече във втория панел на дискусията, посветен, както разбрахте, на икономиката и климатът с нашите събеседници. Доцент доктор Добри Ярков, ректор на Тракийския университет в Стара Загора,
доктор Румяна Грозева от Агенцията за регионално икономическо развитие в Стара Загора и Европа директно. И малко по-късно ще включим в третия панел господин Георги Симеонов, директор на дирекция инвестиции и европейски програми в община Стара Загора. Добър ден и на трима ви и добре дошли. Здравейте. Бих искала първо вас да попитам, доктор Грозева, каква е визията на Европа за климатично неутрална икономика? Аз първо благодаря за тази покана. Беше ми изключително интересно, макар че от много време и агенцията Европа директно работим по темата с климатичните промени, връзката с човешката дейност. Позицията на Европа не се е променила. В смисъл такъв, това е тема, която непосредствено след събитията в Украйна бяхме попитани. Ние имахме така доста широка партньорска среща на 11 март по проект, който изпълняваме за местните политики за декарбонизация на икономиката. Забележете, казвам декарбонизация на икономиката, не затваряне на Маришкия басейн, защото това пък е друга изключително чувствителна тема в региона. Това беше седмата поредна среща, която направихме и започнахме с този въпрос. Нали, спира ли зелената сделка? Отмени ли се зелената сделка? Не. Нито се спира, нито се отменя. Европа не е променила, поне до момента няма такава официална информация. Аз мисля, че колкото и да чакат скептиците, няма да я получим. Не се е отказала от амбициите си. Това, което господин Новаков каза, разбира се, винаги има известно напрежение между Европейски парламент и Европейска комисия. Нормално е, това е разделението на властите. Много е хубаво, че има критика, много е хубаво, че има задаване на въпроси. Да, Франс Тимерманс каза в едно свое интервю за Политико, там всъщност тръгна казуса, спира ли зелената сделка. Не, не спира. 2050-та стои като хоризонт. Това, че се освобождава в някаква степен, ако трябва да използвам думите на скептиците, хватката около ползването на въглища и фосилни горива, ядрена енергия, при тази рязка промяна в международната ситуация не може да няма гъвкавост. Но и още нещо, което каза господин Новаков, и аз съм абсолютно съгласна с него, ресурсите на Марица Исток имат много повече възможности за приложения, отколкото начина по който, неустойчивия начин, по който ги използваме в момента. И да, има технологии, макар че точно улавянето и складирането на въглерода е технология, която все още няма нито икономическа зрялост, освен от научна гледна точка на експериментално ниво, но има други възможности как този въглероден диоксид да бъде преобразуван, използван и така нататък. И всъщност ние да можем хем да ползваме нашите ресурси, които имаме, за които пледираме всички, хем да го правим по такъв устойчив начин, че за самите нас, които живеем на първо място тук в региона, въздуха да бъде по-чист, да можем да живеем по-добре, да имаме едно по-добро качество на живот и да не замърсяваме толкова, защото ако в момента нашите млади приятели отидат на място в Марица Исток, там където са изгребани въглищата и видят за какво става въпрос, мисля, че много сериозно ще си зададат още въпроси. Но пак казвам, няма промяна в становището на и амбициите на Европейската комисия за постигане на въглеродна неутралност. Не приемам провал на зелената сделка, защото тя беше анонсирана ноември месец 2019. Минахме през пандемия. Не знам точно за какъв провал можем да говорим за този кратък период от време. Напротив, след всичко, което се случва в момента, Европа е още по-амбицирана за инвестиции в научни изследвания, за намиране на енергоносители, които не нанасят подобни щети нито върху природата, нито върху бизнеса, нито върху хората. Стандарта на живот е важен, никой не иска да го отнема. Но има технологии, които вече се развиват достатъчно устойчиво. Говорим за водород, говорим за водородни камиони, за горивни клетки. Не говорим за клетки, които и тук господин Теодосиев може да каже и като физик, не говорим за литиево-ионни батерии, които не знаем какво ще правим след 10 години. В Централна Европа вече тръгнаха и влакове на водород. Знаете, че всички всъщност знаем, че ЖП транспорта е най-екологично чистия, ако трябва да говорим за това. За съжаление, в България той е на поднулеви нива, за мое съжаление, не само за мое, но инвестициите, които са в тази посока, се надявам да доведат в промяна в цялостната ситуация. Благодаря ви. Има ли въпроси към доктор Грозева от залата? Моля, заповядайте.
Въпрос от студентите, очевидно. Заповядайте. Аз искам да попитам какъв е принципа всяка държава да трябва да намаля квоти си на емисии. Дали има някакъв регламент или Европейския съюз решава примерно тази държава трябва да намали емисиите си с толкова процента до еди кой си, до еди коя си година. Какъв е, нали, принципа на начина по който може да разберем България защо и колко трябва да намали и до кога? Благодаря за въпроса. Темата с квотите е една от най-горещите, най-щекотливите. Нали, те са създадени като пазарен механизъм от страна на Европейския съюз още 2005 година с много ясната регулация, регламентация за всяка една държава на база на произведените 1990. Знаете, че това е годината, която е приета за базова. Между другото, не напразно е това. Всъщност това е един от най-низките периоди, годините, в които целият източен блок рязко намалява производствените си мощности и всъщност нивата на въглеродните емисии тогава са на най-низки нива. Тоест не е чак толкова амбициозно. Сега, за всяка една държава си има много ясна регулация, регламентация. Всяка една държава, включително и България, присъединявайки се към Европейския съюз, се е съгласила с тази регулация, както като пълноправна държава членка. България има своя стол и микрофон във всички тези заседания, когато се обсъждат търгови с въглеродни емисии, нива на които държавата да трябва да покрива. И нивото на подготвеност на нашите представители всъщност в европейските институции определя и как държавата ни ще се развива, защото именно те са тези, които трябва да подготвят политиците ни за вземане на тези решения с ясна информация, с ясна аргументация и на другите държави членки. Не мога да кажа, че в това отношение някой ни е ощетил. От нашето ниво на знание зависи как ние ще защитим националните си интереси. Същото горе-долу се получи и по време на договарянето на зелената сделка. Изведнъж някой започна да говори, че ние утре затваряме мините, затваряме централите и оставяме на студено и на тъмно. Няма такова нещо. Имаме един достатъчно дълъг преходен период, в който можем да защитим интересите си, можем да инвестираме в тези научни технологии, за които и господин Новаков говори, но на 11 март на нашата работна среща колегите от Европейската инвестиционна банка, отдела, който работи по енергийна ефективност, много важно перо, между другото, и климата, за пореден път изнесе информация, модернизационния фонд, който е отворен единствено и само за 10 страни от Централна и Източна Европа, за да работят по посока на климатична неутралност, е финансирал проекти за 1 милиард евро. България няма участие с нито един проект. Тоест, младите учени, студентите, моля ви, работете по-активно в тази посока, защото възможности има. И още един източник на финансиране ще добавя, защото господин Новаков спомена за два. Стандартните програми, оперативни така наречени, и плана за възстановяване и устойчивост. Стара Загора има свой собствен финансов инструмент и това е териториалния план за справедлив преход. Като средствата са насочени към този регион, т.е. целият фонд за България е Стара Загора, Перник и Кюстендил. Там нямаме конкуренцията на цялата държава. Но тези пари, както и по плана за възстановяване и устойчивост, се дават срещу конкретни проекти, а не срещу намерения. И тук е голямото ни забавяне, защото де-факто за пореден път се отказа, в това се оказваме от 2007 година, ние нямаме проектна готовност, нямаме готови разработени проекти, с които да се кандидатства, за да се усвоят тези средства. А Европа дава пари срещу конкретни проекти, не срещу намерения. Надявам се, че отговорих на въпроса. Благодарим ви много, доктор Грозева. Предлагам сега да чуем и ректора на Трекова. Извинявайте, още един въпрос има от студент от Трагийски. Добре, университет. Съвсем накратко. Здравейте, казвам се Ваня Челенгирова и съм студент в Трагийския университет. Искам да ви попитам към какви производства се насочва Европа, екологични производства? Първото нещо, което Европа всъщност направи като равносметка с COVID-пандемията, е така наречения решоринг, т.е. да подпомогне европейските фирми да върнат производствата си от Индия и Китай в рамките на Европейския съюз и да инвестира в хората на Европа и в бизнеса на Европа, за да оставя цялата добавена стойност тук и да се избегне тази зависимост, която всъщност изведнъж всички разбраха, че имаме. Но това е процес, който ще отнеме време, така или иначе. Европа започна производството на собствени
фотоволтаични панели, които вече са на съвсем друга база, доста по-високо енергийно ефективни и с не такова въздействие след употребата на самите панели. Европа започна да инвестира в собствени водородни технологии много сериозно. Започна да инвестира в производство на естествени торове, а не на химически такива. Знаете, че и доцент Ярков най-вероятно ще каже след малко и за селско-стопанската политика общата, че там е много сериозен акцент върху спирането на използването на изкуствени торове. А в това отношение, например, лигнитните залежи на Мини Марица-Исток са чудесни за производство на естествени торове. Нещо, което може да се случи тук на място в региона, да носи добавена стойност и да разкрива работни места. Също така, много се коментира напоследък производството на протеини от насекоми. Също нещо, което в източната част на света е традиция. При нас все още е на така начален етап. Има множество неща, в които може да се инвестира за по-устойчиви икономики. И разбира се, енергийната ефективност и на промишлените системи, и на промишлените сгради. Аз предлагам сега да дадем наистина думата на доцент Ярков, колеги, за да може и той да каже реално наистина и в Тракийски университет се работи по проекти, защото наистина трябва да се работи по конкретни проекти, за да има перспективи за тези производства. Заповядайте. Благодаря ви. Сигурно работя микрофон и се чуваме. Чудесно. Аз съм благодарен на тая среща, конференция за бъдещето на Европа в контекста на зелената сделка. И трябва да ви кажа, че не може да се случи зелената сделка без науката и без образованието. И ние го създахме това нещо още преди години и започнахме инвестиции в енергийна ефективност и над 10 милиона сме инвестирали, така че 95% от нашите сгради са с енергийни паспорти. Харчиме по-малко въглероден диоксид и това ни даде добра основа и база да стартираме Тракийски университет да бъде първия зелен университет в България. Тия наши твърди инвестиции са вече факт, но ние взаимстваме това, което са направили нашите колеги от университета в Шефилд, които пък са направили цялата документация. Защото за да стане зелената сделка, младите хора трябва да са обучени. И затова ние въвеждаме, като стартираме първия зелен университет в България да бъде Тракийски университет, въвеждаме учебни програми във всички обучителни курсове. По нашите всички специалности, които са над 250, само за две години сме открили, днеска открихме още една специалност, обучение по физическо възпитание. Така че подготвим учители по физкултура. 25 нови специалности, които са свързани с трансформацията на икономическия модел, който предстои в Европа, България, бих казали в целия свят. От високовъглеродна линейна економика към нисковъглеродна кръгова економика с минимално използване на изкопаеми горива. В тая посока искам да ви кажа, че са включени нашите студенти, нашите докторанти, целият преподавателски състав. Имаме вече готови научни проекти, които са стартирали за Мини Марица-Исток, да помогне в рекултивацията на нерекултивирани терени. През последните две години Тракийския университет е кумулирал 36 милиона инвестиции от проекти, а само за Института за устойчив преход и развитие сме подали проектни предложения за над 500 000 евро, които скоро чакаме да получим. И създаването на този институт за устойчив преход е една много сериозна стъпка към една нова научно-развойна дейност, която е насочена към тая трансформация на икономическия модел. Искам да го чуете всички, че Тракийския университет стои много стабилно на картата на висшето образование в България. Той е включен в групата на научно-изследователските университети и за него е заделен финансов ресурс по плана за възстановяване 12 милиона лева, които трябва да бъдат изхарчени до 2026 година, както каза господин Новаков. И през тия 3-4 години ние трябва да направим този скок, който очаква от нас Стара Загора, областта, очаква от нас и държавата. Ние сме подготвени с екипа, който имаме от преподаватели. 650 преподаватели работят, 1200 човека работят в университета, 10 000 студенти, така че това е цяла армия, които могат да променят икономическите модели не само на един град и на една област.
Искам още нещо да ви кажа, че ние инвестираме и в бъдещето, защото стартирахме създаването на Европейски алианс на университети, привлекли сме на 10 университета в чужбина и този Европейски алианс се казва Зелени университети. Това е наша идея, ние сме лидери на този алианс и сме привлекли университети от цяла Европа, включително университета в Копенхаген и университета в Пасау от Германия. На 22-ри, другата седмица, трябва да подадем документите. И нещо конкретно вече, което е свързано с бъдещето на района. Във вторник заминава делегация от 17 члена делегация, която аз ще вода в Германия, в Саксония, в Дрезден, Лайпциг, Кемниц, Фрейбург, където се срещаме с не само с университети, но с бизнес структури. Министър Томас Шмидт на регионалното развитие на Саксония ще бъде наш домакин и ще говорим за инвеститори реални, които ще дойдат в Стара Загора. Но инвеститори, които ще произвеждат високо бизнес с висока придадена стойност в района на Стара Загора, за което е нужно и подготовката на кадри. Най-новите специалности, които стартират, те стартираха миналата година, софтуерно инженерство и информационни технологии, трябва да ви кажа, че са наистина в десятката, защото всяка седмица пристигат поне по 2-3 компании от всички краища на света, които искат да открият тук офиси и които разчитат на това, че ние ще подготвиме кадрите. Без кадри, колеги, няма да стане трансформация на икономическия модел. Без подготвени кадри няма как да се случат нещата. Запомнете го. Аз много неща мога да ви кажа. И по отношение на Оборския тор, че ние вече стартирахме такава иновативна технологична линия, която тук до 2 месеца ще бъде готова за производство на биоторове, защото ние си имаме не вече учебно опитно стопанство, се казва Академичен технологичен център, където ще вкараме роботизирани системи за доене, за почистване, за хранене на животните, за контрол на здравето, с дронове ще го контролираме, така че дигитализацията ще навлезе напълно в нашия комплекс и разбира се произвежда тия животни Оборски тор. Този Оборски тор ще бъде преработен като биотор и годен за използване за наторяване на земеделските площи. Много бързо сме реагирали. И само за няколко месеца нашите екипи успяха да направят тази технология и до края на мисля, че до месец май ще бъде монтирана като пилотен проект. Ние нямаме желанието да произвеждаме промишлени инсталации и индустриални. Ние правим пилотни проекти, които по-нататък трансферираме в бизнеса. В петък ще чуете, ще открием първата система в тази част на Европа, аквапоника се казва, която е изцяло независимо от климатичните промени. Тя използва геотермална енергия с няколко сондажа, които сме направили проучвателни и произвежда едновременно и риба, и зеленчуци. И е напълно независима от външните условия на средата с минимално харчене на електроенергия, разбира се, отделяне на въглероден диоксид. Благодаря ви, няма да отнемам повече от вашето време. Сега чакам за въпроси. Да, точно това исках да попитам. Има ли въпроси от залата към доцент Ярков? Имаме въпроси. Ваня, давам микрофон. Представете се сам. Да. Здравейте, аз съм Ваня Бонева, Тракийски университет, докторант съм в Аграрен факултет. Така, разказахте ни за алианса на тези 50 университета, които ще образуват, нали, едно попеще зелени университети. Какъв е опитът, който виждате от тези университети? Примерно, има ли добри практики, които сте видели там и ще въведете и в Тракийски университет те първа? Върху които още, нали, се работи, да кажем. Нещо предстои ли? Благодаря ви за този въпрос. Значи това е само началото и трябва да ви кажа, че много повече от нещата, които ние правим, ще ги трансферираме към тия университети, отколкото ние ще вземем от тях. Например, университета в Шеффилд е изготвил цяла програма обучителна за студентите по всички специалности по отношение на зелени практики. Това е по отношение на транспорта, това е по отношение на храната, това е по отношение на сградния фонд, това е по отношение на използването на хартиени носители, да се намаляват така нататък. Те са подготвили целият пакет документи за зелено обучение на студентите. Ние пък сме направили твърдите инвестиции и отиваме към университет, който е, аз ще ви дам да видите, Race to Zero до 2030 година. Това е единственото висше училище от България, което е в този клуб световен на ООН. И сме поели ангажимент до 2030 година да редуцираме 50% от въглеродните емисии, а до 2035 година 100%.
В момента водим преговори, почти всяка седмица имаме срещи за изграждане на фотоволтаични централи и да задоволим 100% от енергийните нужди на университета, който е локиран в Стара Загора, в Ямбол и в Хасково. И в нашия вече така наречен академичен технологичен комплекс, така че да не харчим енергия, имаме собствен водоизточник, така че това, което ние го правим, ще го трансферираме и ние в другите страни, другите наши партньори. Аз при посещението в Пасало, в университета, им казах: вашата дограма е с зелен цвят, но ние сме отдавна сменили дограмата и сме санирали нашите сгради, макар да са с бял цвят, ние вървим към позеленяване на целия университет. Така че аз съм убеден, че използвайки този ресурс, който има университета, и той е старт, който сме направили тук до няколко години, ще успеем да преобразим не само университета, но и Стара Загора. Но искам да ви кажа, че ние работим в Кюстендил. Имаме 100 студенти от Кюстендил само за една година. И член на делегацията ще бъде и кмета на град Кюстендил, господин Пълнов. И с Ямбол. Кмета на Ямбол ще бъде част от делегацията в Германия. Така че почти в цяла България вече. Гоце Делчев, Бургас, Търново, Видин, Монтана. Не мога да ги изброя. Благодарим ви много. Други въпроси? Аз, колеги, също искам да благодаря на доцент Ярков и да взема думата съвсем набързо, защото има един въпрос от Фейсбук страницата на Радио Стара Загора ми подават колегите, където излъчваме наживо в момента дискусията. Въпросът е на Десислава Францова, която пита госпожа Грозева. Мисля, че вие до някъде отговорихте, но все пак. Под заплаха ли е зелената сделка заради войната в Украйна и какво може да направи Европа, за да намали зависимостта си от Русия? Това е въпроса, който е към вас, госпожо Грозева. Благодаря ви. Благодаря за въпроса. Не е под заплаха зелената сделка. Аз с това и започнах. Има проява на гъвкавост, което е абсолютно нормално, но Европа не се е отказала от целите си до 2050 да бъде първия климатично неутрален континент. Като отговор, как пак казвам, много се засилват инвестициите в научни изследвания. Доцент Ярговото сега говори за това, което университета прави и което и други университети в Европа могат да правят, именно акцента върху научни изследвания за нови енергийни източници, които да бъдат и по-чисти, и по-произведени на място. Мисля, че господин Теодосиев ще ме подкрепи, че водорода е другия химичен елемент, който е навсякъде около нас. Достатъчно добър и чист носител на енергия. Въпросът е да се научим наистина да го използваме по правилния начин. И само да допълня към това, което доцент Ярков каза за специалностите. Аз съм благодарна на университета, че преди 3 години по предложение на Агенция за регионално развитие стартирахме специалност при магистрите зелена инфраструктура. Нещо, за което напоследък все повече се говори, но когато ние започнахме да работим в 2014, беше понятие, което не всеки разпознаваше. Зелената инфраструктура е едно от оръжията, ако мога хипотетично да го използвам, с които човечеството разполага, за да може да намалява и обръща знака на климатичните промени, включително и в градска среда. Много ви благодаря, доктор Грозева. Време е да закрием втория панел от нашата дискусия и да преминем към трети панел. Ежедневието и климата. Панел 3. Преминаваме вече към третата финална част на днешната дискусия, свързана именно с ежедневието и климатът. В рамките на дискусията изменението на климата и човешката дейност от региона до Европа. Откриваме панела с господин Георги Симеонов, който е директор на дирекция инвестиции и европейски програми в община Стара Загора. Още веднъж здравейте. И сега въпросът към вас. Господин Симеонов, по какви актуални проекти в областта на транспорта и опазването на околната среда работи местната власт? Колко време разполагам, защото искам да направя един друг коментар малко по-назад, нещо като обобщение. Добре, заповядайте, направете коментара. Да, благодаря ви. Тук беше повдигнат преди малко един колосален въпрос на нашето развитие, пряко свързан с пазарната икономика, именно консумацията, потреблението, за което господин Теодосиев говори, и която е пряко свързана с безпощадното изчерпване на природните ресурси. За голямо съжаление, в нашия. Тоест, човечеството е тръгнало в една посока, в която има
много трудно връщане назад. Като говорим за всичко това, исках да говоря за това, за едно понятие, което е широко вече достъпно в Европа, много така се коментира, именно нулевите въглеродни емисии. Това понятие, може би, не е много така ясно за широката общественост, но за какво става въпрос? Господин Теодосиев спомена, че 0,3% от въздуха всъщност са въглеродния диоксид. Човешката дейност допринася той да се увеличава. Ние не знаем точно с какво, но има индустрии като енергетика, металургия, химическа, циментова, цялата авиационна, цялата транспортна, корабна индустрия, включително автомобилния трафик, бита, всички тези бълват, нали, произвеждат с голяма скорост въглероден диоксид, а насреща имаме океана, за който професор Рачев говори, и гората, които са двете природни сили, които обратно абсорбират CO2, за да произвеждат кислород. И ние живеем в един страхотен дисбаланс, защото произвеждаме много повече от това, което природата може да си позволи обратно да абсорбира. И тук големия въпрос е как да намалим това излъчване на CO2, включително и бразилските фермери, които произвеждат, пропуснах животновътството, и метана, който произвежда животновътството, защото този метан е 4 пъти по-силен парников ефект има, отколкото CO2 емисиите, нали, от другите източници. Тоест, ние имаме един страхотен дисбаланс между това, което произвеждаме, и това, което природата е в състояние да абсорбира. Следователно, ние трябва да направим радикална промяна към начина, по който живеем. Да пестим към кръгова икономика и да редуцираме всичко това, за да се доближим до естествения баланс в природата. За голямо съжаление. И сега, тук имаше много интересни разсъждения, които господин Новаков разви в хода и в критичната ситуация, която се намираме в момента, военния конфликт, оттам нататък рикошета върху цените. Всъщност, как ще направим този преход? И тук въпросът опира до скоростта. Моето виждание е как ще направим прехода от въглищата към това и съответно нали, хоризонта 2050 година какво ще се случи. Моето разбиране е, че ние трябва да вървим стъпка по стъпка и този преход да бъде скоростта, трябва да бъде един плавен преход, един разумен преход, защото ние не можем да спрем държавата, икономиката и хората да живеят нали, на студено в името нали, на една технология, която в момента все още не е сигурна. Ние нямаме на 100% решение за бъдещето. Дали това ще бъде водородна технология? Най-вероятно, те има огромни резерви. Доктор Грозева коментира тая тема и Европа усилено работи по нея. Дали ще бъде потребление на биомаса, дали ще ловим CO2 емисиите от въглищата, нали, или много други технологични решения, за които ние още нямаме на 100% решение. Тоест, развитието на технологията и времето, през което тя ще се развие, трябва разумно да върви със скоростта на промяната. Тоест, когато технологията е вече достатъчно зряла и може да направим промени, да, тогава ще затворим един ТЕЦ, ще го заменим с нещо, което достатъчно стабилно и устойчиво може да осигури енергия. Защото в момента има цели индустрии, които стоят с една голяма въпросителна какво ще се случи с тях. Колегите от Чехия, от Министерството на околната среда казват, ние имаме автомобилна индустрия и металургия. Не може възобновяемите източници да заменят сега действащата енергия, нали, която има стабилна и сигурна доставка, защото, нали, примерно, фотоволтаиците нямат такава стабилна и сигурна доставка във времето и е изключително сложно. Тоест имаме огромни технологични предизвикателства, на които ние все още нямаме решение. Коя точно технология ще замени това, което имаме в момента? Или този преход трябва да е плавен? А към какво се е насочила община Стара Загора? Стара Загора се е насочила, община Стара Загора, като една авангардно мислеща община, се е насочила в много посоки. Първо, това, което към момента можеше да направим, да направим едни сериозни стъпки към редуциране потреблението на енергия, което пряко е свързано и с по-малко вредни емисии. Вие знаете, че общината реализира доста проекти през последните години, много активно работи. Всички публични сгради, които са обновявани по оперативните програми, са с мерки за енергийна ефективност, които са довели до една така съществена редукция около 30% на енергията, следователно на вредните емисии. Бяхме много активни членове в националната програма, участници в националната програма за енергийна ефективност, т.е. санирахме около 5336 апартамента в нашия град. Това беше не само помощ за бизнеса, а най-вече редукция на потреблението на енергия и зиме, и лете, нали, в двете посоки, лято по-малко за охлаждане, зиме по... т.е. създахме и по-добри условия и комфорт на жизнената среда в тези жилища. По-малко вредни емисии, инжекция за бизнеса, по-хубава градска среда. Още доста позитивни ефекти имаше от това. И това безусловно е нещо много важно. Паралелно с това общината работи
и един от малкото участници в една европейска мрежа за водородни технологии в Брюксел, в която участват около 40 местни власти. Там вече и партньорството се развива на по-високо ниво, защото индустриалците в Европа, които се интересуват от водородни технологии за кораби, за тежък транспорт, не тежкотоварен транспорт, за бита, за енергетиката, за индустрията, също имат едно огромно обединение, работят. И нашите местни власти, в които ние сме членове, там има три региона, които са водещи. Два от Франция, Нормандия и така нататък. Да не ги избираем, един холандски, един испански. Ние сме също членове на тая мрежа и се опитаме да работим по развитие на тези технологии. Съжалявам, че доцент Ярков тръгна преди малко. Преди няколко дни вече подготвяме и едно партньорство между нас и Тракийския университет в тази връзка, за да се опитаме да направим съвместно с наши индустриалци от Стара Загора и с БАН, да направим един проект, който да бъде проект за, да потърсим финансиране, проект за водороден автобус. И ако успеем, нали, пилотно да направим нещо в нашия град, това ще бъде огромна стъпка напред. Веднага ще кажа и за градския транспорт, защото вие знаете, че Стара Загора преди 10 години имаше един ужасяващ градски транспорт, за съжаление. Ако си на спирката и потегли автобуса, не създай дали ще оцелееш от газовите, които отделяш градския транспорт. И това младите хора, не знам дали го помнят, може и да го помнят, но аз го помня много добре, защото автобусите бяха 35-40 годишни. Сега обаче имаме едни нови, а сега в момента изпълняваме проект за електрически автобуси, които до около 6 месеца първата доставка ще дойде. Испанска компания е тази, която изпълнява този проект, тя е доставчика. И правим една огромна стъпка напред, дай Боже и водородния да се случи, разбира се, но ние правим с електрически автобуси една огромна стъпка напред към това, което аз наричам нулеви въглеродни емисии на градския транспорт, или това да бъде един страхотен модел, който да покаже на нашите граждани в каква посока трябва да вървим и как заедно и местната вас и гражданите да направим един по-хубав и по-чист град и по-екологичен, разбира се. Като казахте за гражданите, също е много важно не само градския транспорт, който те използват, ами автомобилите, на които се качват. Сега е момента да поговорим за алтернативните всъщност начини на предвижване. Имам предвид електрическите автомобили. В края на миналата година Европейската комисия фиксира 55% спад на емисиите от въглероден диоксид, генерирани от транспортни средства до 2300 и с 100% спад до 2035. Това с други думи означава, че след тази дата няма да се продават нови бензинови и дизелови автомобили, включително хибриди. Вижте репортажа на Таня Балабанова, инженер Емил Енчев. Автомобилът става автономен, електрически и свързан, казва Димитър Чорбаджиев, менеджер в автомобилна компания. Изключителни новости. Едната от системите, автомобила посредством сензори, вече може да се комуникира с останалите в автомобили и да дава много ясна и точна информация, кога има задръстване, кога има опасност, самия автомобил и гласово, и визуално сигнализира за тези неща. Това се постига с посредством различни системи и на самия автомобил, и от инфраструктурата. Общо започват да се говорят, така да го кажем, най-просто автомобилите помежду си и да се обменят информация, която се предоставя на шофьора и за сигурност, и за информираност. В България собствениците на електромобили могат да паркират безплатно в големите градове с платени зони. Изключение не прави и Стара Загора. Друго, което е предимство, нали, не се заплаща данък, нали, за самия автомобил. Това са двете предимства. Надяваме се, имаме и добри предложения и към държавата, нали, за стимулиране. Сега, доколкото виждам в бюджета за тази година, няма предвидени средства за някакво подпомагане, но се надяваме някакъв разум от страна на държавата. Ако не тази, поне следващата година, да позволят на електромобилите поне да са, така да го кажем, с право на данъчен кредит, за да може пък хората, които ги използват като фирмени автомобили, да имат все пак някаква преимущество, нали, да говорим някаква полза от придобиване на електрически автомобили. Предполагам, че имаме връзка вече през Zoom с инженер Иван Михайлов, председател на борда на Automotive Cluster България. Господин Михайлов. Здравейте. Здравейте, чуваме се с вас. Надявам се и да се видим. Надявам се и аз. Още малко актуални данни да добавя по темата за електромобилите, преди да ви дадем думата.
повече от 20% от новите коли в Европейския съюз и Великобритания през декември 2021 са изцяло електрически. В същото време продължава спадът на продажбите на дизелови коли, започнал през 2015 година, като в края на миналата година се отчита под 19% пазарен дял. И към българската реалност, според портала за отворени данни, 3597 са електрическите леки коли, регистрирани у нас към края на февруари тази година, като за януари няма нито една, а за февруари са едва две такива коли. Изглежда сякаш екзотика да притежаваш кола с нулеви емисии у нас. Защо, господин Михайлов, тези коли са непостижими за съвременния българин? Да, абсолютен лукс е в момента да има човек да притежава електрически автомобил и той така аз не съм привърженик да говорим за класово разделение, но в крайна сметка е по-достъпно за средната и надсредната класа поради неговата цена. И разбира се, както споменахте, бройката е малка, говори се от много години, включително най-вече темата се засяга от колегите, носители на автомобили. Разбира се, и цялата автомобилна индустрия ние призоваваме многократно да има повече стимули. И всъщност високата цена на автомобилите, а пък все още по-достъпните, макар че в последните години виждаме как и вторичния пазар стана доста активен поради недостига на компоненти след избавянето на производството на автомобили. Все още вторичния пазар е по-интересен за български потребител, отколкото за купуване на електрически автомобил, което води до тази статистика, за която споменахте. Има хора, които се съмняват в чистотата на електрическите коли. Колко екологично е всъщност производството и експлоатацията на колите с нулеви емисии? Той професор Ачи го каза тук разделителната линия, кое е добро и кое е лошо. В крайна сметка замърсяванията, ефектите от двигателите с вътрешно горене, независимо на какво гориво са, т.е. бензин или дизел, са неминуемо много повече, с много по-голям негативен импакт върху природата и околната среда на практика от производството. Защото се споменаха различни методи и проекти в посока на по-чисто производство на електроенергия, от което ние имаме нужда. Разбира се, големия въпрос са батериите. Обаче ние много често продължаваме да гледаме само в посока на литиево-ионните батерии, за които знаем, че са така, не най-екологичният приятел от гледна точка на електрическата мобилност, но забравяме, че те са едно междинно стъпало. В момента се повече говорим за твърдотелни батерии, които използват съвсем различна технология и разбира се са много по-екологични. Тяхното рециклиране, разбира се, ще иска много по-малко, ще доведе до по-малка вреда върху природната среда. Така че аз съм по-скоро привърженик на тезата, че електрическата мобилност помага повече, има добавена стойност към околната среда с по-малко вреди, отколкото стандартните автомобили, сравнено с производството на електроенергия. Стигаме до тяхното зареждане. На какво ниво е зарядната инфраструктура у нас? Много далече от нужното и много далече от, бих казал, средноевропейското, защото все още тази мрежа е недоразвита. Не може да се така, да имаме само примери на зарядни станции в градовете, а да нямаме в попътната мрежа. Тъй като не може и не е коректно електрическата мобилност да бъде само в рамките на един град. И то само на големите градове. Както имаме добре развита мрежа от бензиностанции, същия успех трябва да имаме и добре развита мрежа от зарядни станции, но България, за съжаление, е много далече. Нещата са взаимосвързани. Нямаме добра мрежа от зарядни станции, съответно имаме много малък брой електромобили или те са ограничени до градовете и обратно много малкото брой електромобили пък водят до липса на интерес, докато щете дори инвеститорски, за изграждане на зарядната станция, но някой трябва да е първи. Смятам, че зарядната станция трябва да се инвестира доста активно от тук нататък. Ако направим една аналогия с страни, които вече така по-смело въвеждат електромобилите. В началото те имаха едни проблеми, свързани с остарялата електропреносна мрежа, която всъщност затрудняваше прехода към електрическите коли. Има ли стратегия България? Има ли някаква визия изобщо по пътя към масовата електрификация? Тя стратегията е обоснована в голяма степен или ще се ръководи както от зелената сделка,
така плана за възстановяване, където тя също се засяга. И разбира се от плана ни за развитие на енергийната ни мрежа като такава. Аз имам по-малко притеснения от гледна точка на електропреносната мрежа, защото виждате, че имаме демографска промяна. Т.е. България има неравномерно разпределение на населението, докато електрическата мрежа тя не се е променила във времето, следствие на което може да се компенсират, по мое мнение, тези разминавания и да се осигури достатъчно добро захранване за зарядните станции. Нека да започнем от основните пътища, защото дори магистралите ни или тези, които са изградени към момента, нямат достатъчно такъв капацитет, за да може човек да се движи спокойно. Да, говорим за пробег от 400 км, но това е среден пробег на един автомобил и трябва да се отчитат много други фактори, които могат да доведат до ефекти върху разряда на батерията, съответно нуждата от зареждане. Така че по-малки са ми притесненията и нямам тук забележки към електропреносната мрежа. Наистина нещата трябва да се фокусират върху разрешителните за изграждане на зарядни станции, съответните инвестиции и да излезем от парадигмата на може би по-доходоносно е да се плаща акциз върху горивата, отколкото да имаме зарядни станции, защото иначе няма да имаме своето място на картата на електрическата мобилност. Последиците от пандемията и инвазията в Украина как се отразяват като цяло на автомобилната индустрия? Първо за България, ако трябва да говорим, естествено ние като компании с тревога наблюдаваме събитията. Поредният ефект върху веригата на доставки естествено оказва и Украина. Не много кратко след като говорихме за ефектите от COVID-пандемията. Така че със сигурност в европейски мащаб има ефекти. За България по-скоро дава възможности, като ние текущите компании, които се оперират в България, компенсират където е възможно, разбира се, липсата на доставки на съпътстващи дейности или тези, които се извършват в Украина. Така че по-скоро гледаме от една страна човешки ефект и от друга страна как можем да помогнем. Дава, разбира се, и възможности. Последно ще ви помоля за съвсем кратък отговор. Кога е реалистично да смятаме, че електромобилите ще се движат масово и по пътищата у нас? Ще ми се да кажа в 5 годишен период, но за мен наистина периодът е поне още 10 години напред. Ние имаме много изоставащи темпове на подновяване на автопарка като такъв. България продължава да бъде начално място по отношение на нивото на употребявани автомобили, а къде изобщо да говорим за електрически автомобили, така че хоризонтът е поне 10 години напред и то при адекватни стимули, при добра зарядна мрежа и достъпност и възможност с населението да си купува такива автомобили. Ако тези три фактора ги няма, дори прогнозата ми е още по-песимистична. Благодаря ви. Слагаме точка на разговора с инженер Иван Михайлов, председател на борда на Automotive Cluster България. И е време да дадем един добър пример от община Казанлък, където всъщност са се замислили за алтернативен начин на предвижване. Там са изградили над 30 км велоалеи, които, забележете, се ползват. Нека видим репортажа на Елена Балабанова и инженер Емил Енчев. Близо 30 км велоалеи свързват Казанлък с най-големите околни населени места – Овощни кейнена, Бузовград и градовете Кран и Шипка. Първоначалната идея за изграждането им е да обхванат всички паркове и места, разкриващи древното културно богатство на долината на Розите и Тракийските царе, като част от плана на общината за развитие на туристическите услуги. Мрежата от велоалеи позволява да се стигне с колелото всяка забележителност в околността, но целта е да се превърне в алтернативен и екологичен начин на придвижване. Към момента изпълняваме два проекта отново по оперативна програма Региони в растеж, като единия е малко по-мащабен, той е по приоритет на ОС 6 за регионален туризъм и включва изграждане на многофункционален комплекс, който да е портал към цялата долина, всички гробници, които имаме, тракийското наследство, с което сме известни,
и реставрация, консервация и социализация на една от гробниците – Оструша. Тавел алеята, която е третия обект в този проект, всъщност е продължение на Вел алеята от град Крън до град Шипка, за да може да свържем тези туристически обекти с града. Днес Вел алеите на Казанлък са не само допълнителна възможност за развитие на туризма в общината, а неделима част от ежедневието на жителите й, като 34-годишния Радослав, който е заменил автомобила си с велосипед. Първо, че зарежда, освежава, чувствам се добре. Отделно въздуха, който всички ние дишаме, поне аз помагам за това да е малко по-чист, което ми е, това ми е добре. Освен това имам някаква гъвкавост. Когато е час пик в града, мога да се придвижвам много по-бързо от автомобилите от точка А до точка Б. А сред бъдещите планове на общината е разширяване на мрежата от велотрасета. Сега в момента изграждаме велоалея и преасфалтираме улично платно на булевард Никола Петков, която да бъде продължението на велоалеята от село Овошник до кръстовището с булевард Батенберг. И нашата цел в, може би, следващата година ще бъде тази велоалея от кръстовището с булевард Батенберг да я продължим, може би с маркировка, за да бъде тя свързана с останалите велоалеи към град Шипка, град Енина и така да може да направим една наистина мрежа, която да обхваща различни населени места. Възможно ли е велосипедът да измести автомобила поне в градски условия в името на една по-чиста и зелена среда? Въпрос на навик и начин на мислене, убеден е Радослав. В крайна сметка има една приказка, гласуваме с парите си. Дали ще ги дадем на големите компании автомобилни и продавачите на бензин и нефт, или ще ги инвестираме в здравето си и в въздуха, който дишаме. Това си е чисто наш избор. За бъдеще, мисля, че трябва да се осъзнаем по-скоро. Трябва да се осъзнаем и да видим последствията от нашите действия и бездействия. Последните години редица големи градове в Европа превърнаха главни улици и пътища в велоалеи, ограничавайки автомобилите. А придвижването на две колела все повече се очертава като транспорт на бъдещето в градска среда. Само, че и община Стара Загора има с какво да се похвали в това отношение. Предстои всъщност Тракийския университет в Стара Загора да бъде свързан чрез велоалея с града на Липите. И сега ще ви разкажем за нещо още любопитно. Още един добър пример. Може ли да си представите сметка за ток на голяма детска градина в студените зимни месеци на символична стойност от около 100 лева? Да, това е напълно реалистично и възможно, благодарение на геотермалната енергия. Нека да видим репортажа на колегите Дарина Колева и Емил Енчев. Детска градина Снежанка в община Минерални бани, област Хасково, не знаят, че той е от дървена ваканция. От самото си създаване до сега, триетажната сграда на детското заведение е снабдена с подово отопление, което се захранва с парно, с геотермална вода. Водата циркулира, минава през тръбите и има втори водопровод, но ли обратен, който връща водата в сондажа, която в последствие може да се ползва за другите ползватели. Сондажът, от който идва минералната вода, е на 200 метра от сградата на градината. Освен детското заведение, от него се снабдяват още 9 ползватели. И за да има достатъчно за всички, е изграден и резервуар с вместимост от 250 кубика. До тогава всички ползватели черпяха вода от самия сондаж, което в определени моменти, когато се черпя едновременно, създаваше проблеми. В момента вече проектът е реализиран и всички ползватели се снабдяват с минерална вода от изравнителя, както казваме, резервуара, на по-гравитачен път. Като паднаха и разходите за доставка на минерална вода. Преди години по проект на програма ФАР били сменени външните тръби на инсталацията. Новите с по-добра изолация позволили топлината да не се губи. Втората част от проекта предвиждала и сградата на местната управа да се отоплява с геотермална вода. Тази част на проекта обаче останала само на документ.
Не без съжаление, казва заместник кмета Нуртин Сабри. И сега общинска администрация как се отоплява? Общинска администрация се отоплява на твърдо гориво с котел на дърва. На повърхността геотермалната вода едва с температура от 56-57 градуса. В резултат, през зимата и в най-хладните стаи в детската градина термометрите не падат под 24 градуса. Това е една инсталация, която, как да кажа, изключително добре отопля помещенията. Значи най-студената занималня, така да кажа, е 24 градуса. Най-студената занималня. И през зимата и какво? И през зимата, да. Това е. Значи почваме, нали, различна е температурата навсякъде, но между 24 и 28 градуса е температурата в помещенията. Къси ръкави? Къси ръкави, да. Децата, рай за всички. Петя Малинова е майка на едно от децата, което посещава детска градина Снежанка. Доволно ли е? Много е доволно детето. Не само то, всички останали деца са страшно доволни. В нашата детска градина в село Минерални бани е много топло, много уютно и много хубаво. Още като се влезе в детската градина, се усеща една страхотна топлина. Вратите не се затварят и просто е топло и хубаво и уютно. И чисто. И чисто. Сега Минерални бани реализират проект с европейски средства за над 1 000 000 лева. Ремонтират се сградите на трите филиала на детската градина по селата в общината. След като ремонтите приключат и в трите филиала, топлата вода ще идва от соларни панели. А в сградата на детска градина Снежанка правят и алтернативна инсталация на пелети. Не дай си Боже, някаква авария, зимно време, когато примерно има проблем по тръбопровода и не може да се достави вода, да имаме веднага да се включи котела на пелети и децата да не останат на студено. Това е идеята. Ако всичко е наред, близо 108-те деца, заради които се прави всичко това, ще се върнат за бавачницата в началото на пролетта. Това е финала на днешната дискусия «Изменение на климата и човешката дейност от региона до Европа», която е част от проекта на Българското национално радио и се осъществява съвместно с Бюрото на Европейския парламент България. Всъщност този проект е част от една голяма инициатива, наречена Конференция за бъдещето на Европа. В края на дискусията маркираме някои от основните идеи и предложения, които се оформиха днес, да се наблегне върху изграждането на инфраструктура за използване на алтернативен екологичен транспорт, да се използват по-пълноценно природните ресурси, слънце, вятър, геотермални източници за отопление, да бъдем пестеливи по отношение на природните ресурси, да се инвестира приоритетно в проекти в областта на екологията и разработки. А също така законодателството за тях и достъпа до финансов ресурс да бъде облекчен, да се инвестира в инфраструктура за електрически автомобили, да се помисли за възможност за данъчни облекчения, по-гъвкаво и поощряващо законодателство. Кръговата икономика е един от възможните начини за опазване на околната среда и за полза на човечеството. Но за да бъдем отговорни към природата и ресурсите, е добре този процес да започне отрано. Да се въведат специални обучения за подрастващите, примери и макети на реално работещи зелени идеи, които самите подрастващи да изготвят или поне да вземат участие в изготвянето им. Всички предложения от днешния форум ще бъдат обобщени в доклад, който ще бъде изпратен на всички участници в дискусията, както и до платформата на конференцията «Бъдещето на Европа». Радио Стара Загора ще бъде домакин на още едно събитие в рамките на конференцията за бъдещето на Европа, което е планирано за 7 юни, а темата е Европейския съюз по света. Благодарим ви, че бяхте с нас и до нови срещи. Благодарим ви.